Вашите традиционни татуировки не струват. New School се появява през 70-те, но избухва през 90-те. New School е бунтарски стил, който е повлиян от графити културата. За разлика от традиционния стил, New School има ярки цветове, най-вече неонови ефекти, силен контур, както при традиционния стил. New School е база от традиционния стил, графитите, илюстрацията, което ни дава и абсолютната свобода да експериментираме с тези три бази. При традиционния стил знаем, че нещата главно седат в 2D. Тук нотката на графити определено ни дава дълбочина и триизмерност на композицията, което е от изключително значение за New School. Маркос Пачеко е един от пионерите, който изключително много допринася в бунта. Този човек има много ясна представа за перспективата и експериментира с разчупени форми, но нека не забравяме и ярките цветове. Защо е бил бунтарски? Защото във времената, в които е имало много ясни правила и норми как се татуира и кой стил е бил доминиращия, се появяват хора, които решават да излязат от кутията и да направят нещо много по-нестандартно и определено нещо, което се е доказало във времето също. New School е една много хубава еволюция от Traditional, нещо, което е много повече в поп културата. Този стил е доста разпознаваем дори и днешно време, което е прекрасно развитие за един стил от 90-те години.